To što ti s piurom? Ti pa ja noću. Ako? Dagaj! Dagaj se čakne. Jo, zoom. Бъдни се. За Хонконга. За ктекне. Вика, че изнасилвам. Кой ще изнасилваше? Обичам се. Ела ти тук, не може да се видиме. Пак ще би сега. Давай, сега е момента. Без си го мърката. Не, мен не са пи повече. Искам да вечера пия, не са. Я писа. Той къде почна с ропа? Защо му ще не разходка да стане? До езерото, да? Стърно, бе.